Първо ще се извиня, че не съм качвала много време. И имам си естествена причина за това. Имам много домашни. Трябва да го гледам, брат ми. И нямам никакво време. Но днес се освободих и ще снимам предизвикателства и въпроси. Какво ще се взема малко кросанче? Които вие сте ме питали. Да. Добре, бе. И така. Първо предлагам да започнем с леда и солта, защото е твърде топло и леда се топи. И да. Изчакайте малко, ще го сваля малко надолу. Здрасти. Ето како, малко. Упс. Не, ще се изсипвай. Къде е леда сега? Виждате. Фак. Явно не мога да издържа повече от това. Съжалявам, но не ми се получи. Не се получи на кака. Изчезни. Да, много дялото. Хайде. Съжалявам. Следващото... Всъщност това предизвикателство е предложено от Ивет Спасова. Следващото предизвикателство ще е следващото предизвикателство ще е от Андрей Кирилов да призная с кой съм била. Честно казано, не им помня бройките. Не ме винете, но не им помня бройките. Била с много момчета. Човек да не повярва. И да. Следващото предизвикателство от... Добре, бе, изчезни, сега не мога. Чакайте, че малко се объркам. Аха, какво? Добре. Мари Дочева, която познаваме след една година, и тя ми предложи да се снимам с първия човек, който видя. Той е първия. После ще кача снимка. Сега няма как, тъй като имаме само една камера и мисля, после като кача клипа и ще сложа отпред снимката с... И тебе, и мен. Симона Симонова ще я убия, защото предизвика да изпея песен. Аз съм като гарна и не мога да пея. А и гласът ми започва да изчезва. Така
че е по-добре си запушете ушите. Да пустиш очите, како? Ще викам. Разбрахме се само в тунела. Аз не съм викал много силно. Отивай там на одялото. Съжалявам за това. Не знам коя песен. Let it go. Како виж тука. Няма да се лъгнеш како? Да, бе, изчезни. Тази цигара на кой е? Къде видя цигара? Това. Let it go. Let it go. Дали каква ме предизвика да кажа I love you на случайно момче. Ще излезна да проверя дали има някой. И ако има, ще го кажа. Но сигурно няма да има. Я, Кевин. Мъкни бе в тия съглигави. Няма никой. Няма никой. Не пипай. Да, там и там са нашите. Прозорци. Да, знам колата, да. За съжаление няма никой. Тук хората са много залухави. Не излизат въобще. Седят си само в къщи. Гледат си тъпите смотани канали. И нищо. Просто ето така. Како тук да заробвам ли? Нормално. Седят си в къщи, защото имат по 2 по 3 деца. Съжалявам, че не успях да го направя, но нямаше никой. И на тебе нашата ти изкарам како. Защото аз те обичам. Всъщност това не беше Тери Гай. Това беше Роузи Данчева. Съжалявам, объркам ги. Ето како. Последното свестно, за което трябва да говоря, е от Вероника Горанова, която ме пита в Лондон като в България ли е или е по-различно. Честно казано, определено е много по-различно. Тук можеш да видиш боклуци, нали? Но не са чак толкова, колкото в България. Хората тук малко повече почистват. И са учени на дисциплина. Къде ми харесва повече в България? В
в България или в Лондон? Ами, и аз не знам, защото миналата година, когато дойдох за първи път, тук наистина много ми хареса. И на мен ми стана мечта да дойда тук и да живея. То вече се случи. Наистина много е хубаво тук, да, харесва ми, но в същото време ми харесва в България, защото това е моят роден град, все пак. На този въпрос съм 50 на 50. Не така на басейна. Не знам. Следващото е къде хората са по-мили. Хората тук определено са по-мили. Ще ви разкажа една случка, която се случи съвсем в началото. Значи с него излизаме навън и аз седя на стълбите на къщата. Понеже сме на втория етаж и аз седя на стълбите. И комшийката се прибира заедно с едно момче, което живее пък до нея. Комшии пак. И той не ме познава, не знае как се казвам, не знае коя съм, дойде и ми подари едно цвете. Нещата тук са малко по-различни и момчетата се държат по-като кавалери, а не като буклуци. Та честно казано, да. Тук по-добри са хората. Последното, определено за това ще трябва да се изкъпя. Студена кола. Ходи го хвърли това в общия. Не в ресайкъла. Ходи го хвърли това в ресайкъл. Какво бе? Искам това да го изпитам. Не, изчезни. Това нещо, което ще ме накара да си скъпя след това, е от Георги Пенков. Студено! Тя се внимава. Накапа ли се? Тя го изсипи върху главата ми. Това цялото тук. Не. Всъщност колата полезна ли е? За косата ми. Много смешно, няма що. Ще ме поливаш ли или да си поливам сама? Ще те поливам. Изчезни. Ти ви си на отделко да си играеш. Какво правиш, бе? Идиот. Изчезни. Чакай да видя клипа. Изчезни! Изчезни! Съжалявам. Ако капаше тука! Внимателно ще чупиш от апарата и ще чупа после главата. Изчезни. Да, съжалявам за това. И последното от Теди Лекова, която не обърках да изискам. Кетчуп върху главата ми. Да, определено ще си изкъпя днес. С кетчуп. Изчезни. С кетчуп. Закриваш кадъра.
Чакайте, не виждам къде са. Има ли нещо, Спаси? Да, сега има. Добре, ако нямаше нищо. Сега ще се изкъпеш. Отиди и ми донеси една кърпичка от вкъщи. Откъде? Kitchen roll върху хладилника. Тичай бързо и ми Там донеси. няма. Върху хладилника има kitchen roll. Отиди и ми го донеси. Нищо не виждам. Не мога да се видя колко има върху главата. Да, ще се къпя. Това беше за днес. И ще се видим следващия път. Изгори се! Радиатор. Горя го, защото ако майка ме разбере, че съм се искала с кола. Ето. Режа кола. Ето, ще искаш ли? Не, ще зни. А защо така се миеш? Изчезни. I said go away. I said mine this one. Okay, go away. Go and sit over there. I'm looking. You're in. That's yours. On this? I don't care. Go away. This one or for here? This one or Така. Искам да продължа с това. Много обичам да правя неща. Како? Измислих нещо. Малко да си проверя. Да си проверя в ръката. В басейна и аз да те измия. Аз това исках да направя. Како? Малко водичка си повери в басейна. Изчезни. Изхвърли ли хартията да те хвърлих там? Къде? Kitchen roll, дето ти го хвърлих. Коя? Kitchen roll, дето ти го хвърлих. Първи? Да, е там. Да. Добре, току-що брат ми измисли нещо. Не знам колко ще успее да намерите. Изчезни. Извинете, той не малко ме сейва. Maybe I can try. О, Боже, съжалявам. Не пипаш, махни се оттам. Махни се! Погледни какво направи! Съжалявам за това. Отвори вратата. Да, отворена.
Кория. Не бе, ледена е водата. А пък искам. Не. Няма да влизаш до вечера, казвам ти. Не мога да се я също. Добре, ако не ще се къпя до вечера. Иди. Изчезни. Изчезни. Не, искам да направя нещо. Изчезни. Добре, стига толкова за днес и чао! Ще се видим следващия път.